Здравейте, вие гледате Лице в лице. Вчера бе арестуван, а днес оставен в ареста за 72 часа кметът на Перущица, който е от ДСБ. Снощи в Лице в лице Радан Кънев заподозря заговор между ГЕРБ и БСП, който синхронно удря по реформаторския блок. В студиото е червеният депутат Таско Ерменков, с когото ще коментираме тази тема. Здравейте, господин Ерменков. Добър вечер на вас и на всички ваши зрители. Преди това обаче нека да чуем и да припомним какво точно каза Кънев. Чуйте. Всичко, което знаем до момента, показва поредното и убеден съм не последното грозно активно мероприятие. То съгласувано между БСП и ГЕРБ. Естествено и прокуратурата обичайното политическо оръжие в тези ситуации. Има обвинения от шефа на БСП в Перущица. Не от прокуратурата, които са услужливо публикувани в сайтовете на ГЕРБ. И там пише за старо желязо и пише за няколко десетки хиляди лева корекции по европроекти. Кандидатурата на Трайков обърква редения матч между БСП и ГЕРБ. Сега, кажете, вие знаете ли за такъв заговор, в който БСП, когато дава сигнали за корупция, за други възмутителни действия, те да се отнасят до коалиционните партньори на ГЕРБ, в случая Реформаторския блок, и нещо да сте разбрали по тази тема? Не съм разбрал нищо по тази тема. Даже сега го чувам за първи път това нещо. Нещо повече. Това, което казва господин Кънев Радан, да не го бъркаме с други кънефци, доказва още един път, че този човек някакси не стои извън реалностите на живота. Обявявайки се един път за опозиция, пък същото време си държи министрите във властта. Гласувайки кога с правителството, кога против правителството. Държейки се като ощипа на мома в някои от случаите. Сега, заподозирайки някакъв заговор, който трябва да ви кажа, аз лично, ако нещо подобно се случва, сигурно е някакво много високо ниво, което не е стигнало даже до национален съвет. А изключвате ли го това високо ниво? Защото и двата големи корупционни скандала, които излязоха напоследък, много е близка тази теория на конспирациите до мозъка, да се приеме, защото се отнасят наистина до хора на реформаторския блок. Бившия кандидат кмет на БСП в Перущица дава сигнал срещу кметът, избран от реформаторите, в случая от ДСБ. Също така, другата корупционна схема, която възмути цялото общество, става дума за царските конюшни. Пак БСП удря срещу областния управител, който е от реформаторите. Като тази сага, господин Ерменко, се развива толкова дълго и толкова много хора са намесени, и чак сега става ясно. Сега ако добавите агромах в цялата тази работа и симитли, и съвсем ще объркаме, драги зрители, както се изказвахме на времето, нека да ги караме поред нещата. Първо, това, ще докараме до ДУСПИ тогава. Да. Няма да е реден матч, ще го докараме до ДУСПИ. Поне ще бъде най-малкото въпрос на умение да се изпълняват ДУСПИТЕ. Това, което искам да кажа, първо за конюшните. За конюшните, наистина казус е не от 2005 година, когато Асен Гагузов подписва като нов министър първата си седмица документа. Казус е още от 2004 година, когато царското правителство, ако не се лъжа, тогава министър беше господин Церовски. Бог да го прости. Да, Бог да го прости. Взе решение Министерски съвет тогава за вече преобразуването на тези царски конюшни. От този момент нататък в София се сменят неизвестно количество, не мога да ги пребра колко са, но са много областни управители и на всеки областен управител тази сделка му се носи, за да бъде утвърдена от него, и до сега нито един, независимо дали е бил от БСП, дали е бил от ГЕРБ, дали е бил от която да е било партия, не е подписал сделката. Това, че този областен си е позволил да го направи, е не защото БСП му е почушнало, за да може после заедно с ГЕРБ да нанесат удар по него, а защото най-вероятно е бил стимулиран по начин, по който е известен на зрителите, за да го направи. Колкото до това, което става с другия случай, пак ви казвам, не съм запознат, но ние като Българска социалистическа партия сме длъжни и се опитваме да стоим на страната на закона, и където има нарушение, не случайно ви дадах примера с агромах, се опитваме да информираме
обществото и съответно прокуратурата за неща, които се случват, за да може справедливостта и държавата да се връща. Всички сме за справедливостта. Въпросът е как пък се... никъде друга да няма корупция, все по реформаторите. Е, защо реформаторите, да не са реформаторите случайно там, където подавахме първият сигнал? Под прикритие, може би. Но може би под прикритие, не знам, или под някакво друго прикритие, каквото и да е. Вие забележете, между другото, как действат, как действа някой път прокуратурата. Прокуратурата, когато дадахме Агромах, дадахме сигнал, два месеца нищо не направи, но в момента, в който поставиха под въпрос действеността на нашия премиер, веднага арестуваха собственика за обида, едва ли не. Нали се го спомняте, че точно така стана? И аз тук искам да попитам дали пак тук пък не е някакъв сега пък ГЕРБ може да заподозрят някакъв заговор между нас и реформаторите. Всъщност, което да се случи в България, стана модерно БСП да е в дъното. Ако е за... Сега, вие сте си поначало една конспиративна партия, която обича конспирациите, обича да е под прикритие. Защо смятате, че така? Обича партизанското движение. Напротив, били сме в партизанското движение, когато е трябвало да се борим за свободата на България, сме отвоювали. Сега, ако това е новия начин да отвоюваме пак свободата, нека да не стигаме до такива... Ще хващате ли пушки? Нека да не стигаме до това. Все пак мисля, че българският народ е достатъчно разумен да види какво става. И за всякакви такива теории за конспирации, те са по-скоро клатане на въздух и самоутвърждаване на политици, които нямат други аргументи. Добре, сега обаче един друг казус. Днес напусна БСП пленарната зала по повод на това, че не пожелаха с вашия законопроект и вашите предложения да се съобразят за дечицата с увреждания, да. Въобще и за хората с увреждания. Преди това обаче вие спорихте много силно и за кандидатурата на Бокова и евентуалната кандидатура на Кристалина Георгиева. А какво ви смущава в официалната българска позиция? Например, при условие, че Борисов каза, добре, до следващия тур, там до 26 септември, ние стоим зад Бокова, ако излезе напред, продължаваме сега да я подкрепим. Това са приказки за хора, които не са запознати с процедурите за избор на генерален секретар на Организацията за Обединените нации. Това всички прослушване, това, що е на 26 септември, са предварителни. Те оформят един кръг от потенциални кандидати, които едва след това, след 26-ти започва истинското състезание. И сега в момента това, което Борисов каза, ако на тренировката Бокова не се класира първа или втора, значи аз ще извадя от основното състезание. Много моля, нека да бъдем честни към българския народ, да не правим такива инсинуации, че първо, второ, трето място. Кръга от хора, които ще минат след 26-ти, е важния кръг, а не тези, които кое място ще вземат на 26-ти. Имайки предвид, че госпожа Бокова е единствената жена вътре. От този регион, в който нещата се очаква да бъдат един път да им бъдат дадени права. Единствената жена останала с настроенията, че е време вече жена да оглави Организацията на Обединените нации. Сега в момента да я сменеш с някой друг и да клатиш подкрепата на България, все едно да играеш антишах, не да сменеш пешка за царица, а да извадиш царицата, за да сложиш някаква пешка, която предварително значи няма да спечели. Сега вие говорите така за госпожа Бокова, защото сте убедени в нейните качества. Абсолютно. Защото сте убедени, че тя може да спечели или заради червеното и минало, и червените и връзки, да ви кажа, червените и госпожа Бокова, червеното минало сигурно отдавна вече сама го е забравила, не защото се отрекла от миналото си, защото с нейните ангажименти като началник водещ на ЮНЕСКО, вече втори мандат, е доказала своето умение да ръководи такава организация, между другото най-голямата организация в Организация на Обединените нации. Доказала е, че има авторитета сред хората, с които работи и че там наистина има възможността да води и да бъде начало на най-голямата международна организация. Между другото, ЮНЕСКО, имайки предвид, че е най-голямата в ООН, мисля, че е втората по големина като мащаб, вярно подчинена на Организацията на Обединените нации. Чудя се, ако имаше подобен казус, подобни обструкции, подобни ажиотажи с друг кандидат, да речем Кристалина Георгиева, изначален кандидат, дали щяхте така да браните Кристалина Георгиева толкова страстно, убедително и гневно? Обяснявам още един път. Когато предишни ни кандидат за комисар на България в Европейския съюз се провали, ние го критикувахме. Когато се появи Кристалина Георгиева, ако погледнете какви бяха отзивите от страна на Българската социалистическа партия, ще видите, че те бяха положителни и казахме с гордост, ето човек, който е подготвен за тази работа. Ние сме национално отговорна партия. Ние не сме политикани, партизани в политиката, които да търсим дивиденд от политически решения. Още повече, че тук не става въпрос за политика. И който и да беше издигнат за кандидат
на България за генерален секретар на Организацията на Обединените нации, ние щяхме да стоим зад него. Защото това е основното нещо, което... А как си обяснявате тогава? Да, как си обяснявате колебанието в официалните власти у нас? Не мога да си го обясня, това е проблем. Аз търсих вече четвърти ден, се опитам да намеря някакво логическо обяснение. Единственото логическо обяснение, което може би е някаква пак теория на конспирациите, е, че на премиера от някъде са му звъннали, той както обича да слуша началниците. Някой началник му е казал, виж какво, дай да видим тук, не можем ли нещо да направим накрая, за да сменим госпожа Ирина Бокова с някой друг. Нищо чудно. Казвам, нищо чудно в цялата тази работа да се търси малко по-далечен пример. Примерно да предложим човек, който да е неприемлив за някои от великите сили, имам предвид тези, които имат право на вето, и тази сила да наложи вето върху този човек и после да обвиним тази сила, че тя е провалила български избор. Може и това да е една от причините, не знам. Но това е малко по-скоро теория на конспирацията, отколкото някаква реалност. В крайна сметка, действието, което се извършва, е крайно непрофесионално. Бих казал контрапродуктивно, непатриотично и ако го погледнете отстрани, не ставаше въпрос за България, сигурно изглежда и смешно в очите на другите. Добре, това е сигурно, това е и по-сложен разговор, доколко госпожа Бокова би имала подкрепата на някои от постоянните членове на съвета, но това е друга тема, няма с вас да я решим сега, ще да стискаме палци на госпожа Бокова да стане, да стигне до второто място, да не сменяме коня. Но... Не, аз си мисля, че пак казвам, това, което беше подкрепа, една подкрепа с кавички, нали, и не излъчва подкрепа, за съжаление. Ами ако пък човек не е убеден в нечи качества, пък как да го... Защо си е вдигнал и защо си е подкрепил? Ма защото Орешарски е издигнал официално подкрепена, можеше на този етап... Ама то щеше да стане същия панир и същите разправи, ако беше сменил Борисов тогава. Тогава щеше да бъде по-навреме, защото това е начин... Да. А сега какво правим в момента? В момента на финала, когато спринтьорът е тръгнал да финишира на финишната права вече 10 метра преди финала, го вадим от състезанието и пускаме някой от самото начало да тича. Нали? Разбирате, че шансът е нулев. Значи, не мога да преценя, това са сложни сметки. Наистина не мога да преценя какъв е шанса, дали е 0 или 50%. Така, че може... Добре, да ви върна обаче към една друга тема, която съвсем скоро предстои да бъде много актуална. Тя не че не е актуална и сега, но не сме още влезли в кампания. Искам да ви попитам нещо. Като социалист, вие бяхте кандидат за кандидат президент, кандидат за кандидат вице-президент. Да, бяхме издигнали кандидатурата, да. Точно така. Обаче аз искам да ви помоля да ми разтълкувате как се стигна до кандидатурата на генерал Радев. Как толкова много партийни червени организации изведнъж се сетиха за генерал Радев, който поначало е непартиен, деполитизиран, шеф на ВВС, натовски генерал. Как така масово в БСП партийните организации издигнаха неговата кандидатура? Това е въпрос, на който едва ли мога да ви отговоря в момента. Защото, ама интересен въпрос. Защото не съм присъствал на такива разговори. Аз само мога да ви кажа, че в организацията Оборище, където членувам, седейки и обсъждайки кои да бъдат номинирани за кандидат за президент и кандидат за вице-президент, районната организация в Оборище, на която присъствах, само това мога да ви кажа, стана един от нашите членове, който е и бивш офицер, и предложи генерал Радев за кандидатурата за президент. Всъщност аз бях и госпожа Нинова също бяхме предложени от същата тази районна организация, също за кандидати за президент, моя милост и за вице-президент. Така че това се случи в Оборище. Предполагам, че по подобен начин се случи в другите организации, но иначе чисто формално... По един, на всяка организация по един офицер издига кандидатурата на генерал Радев. Не знам дали бил по един, дали бил по някой друг и така нататък, но се издигнала кандидатурата. Направен беше мотивирано издигане на кандидатурата, беше гласувано и прието. Добре, а според вас това, че АБВ няма да подкрепи генерал Радев, когато между другото Първанов изключително много възхваляваше, много подкрепеше, дори очакваше, че той да бъде по-добрия президент от него самия, оттеглянето на АБВ, а раздора ви с АБВ, как ще се отрази на кандидатурата на генерал Радев? Аз искам също да кажа, което не е може би лицеприятно за такъв държавник. Казвам държавник, защото два мандата президент си е все пак наистина държавнически подход към държавата, към признание. Но такова поведение, което до вчера си го подкрепил само защото си се надявал, че ще се свържиш с БСП, а отнеска, понеже БСП ти отразала квитанцията за свързване, вече не го подкрепеш. Т.е. до вчера той беше добър, ма сигурно е бил добър като мост към БСП. Така се получава, пък понеже вече днеска не е мост към БСП, този генерал вече не е добър.
ми се струва непоследователно и несериозно. Нещо повече изглежда така малко, но най-детска обида. Наси ти куклата, дай си ми пацалките и да си ходим по-мирно, по-здраво. Това на един президент не му отива. Какво се случи според вас? Дайте вашия прочит на това, което се случи между АБВ и БСП. Беше толкова уверена госпожа Нинова, аз я гледах, че ще имате обща кандидатура. Всички бяхме уверени, че ще имаме обща кандидатура. Направихме нашите компромиси, защото знаете, че... Какви компромиси пък направихте вие за тази кандидатура, която се оказваш? Членската маса на Българската социалистическа партия сред редовите членове АБВ не се приема толкова еднозначно и розово, имайки предвид и тяхното поведение като коалиционен партньор в едно правителство на ГЕРБ и тяхното поведение като коалиционни партньори в избори, по местни избори и тяхното поведение на местните избори 2015 година, когато повечето случаи подкрепиха не нашите кметове, кметовете на ГЕРБ. Но ние направихме този компромис в името на лявото и в името на България. Това, че от другата страна се взеха съвсем насериозно и решиха, че са равнопоставени, вече постави въпроса на съвсем една друга везна, който нямаше нищо общо с изборите на за президент, имаше по-скоро опит. Къде е ябълката на раздора? Къде е заровено кучето? В егото на част от ръководството на АБВ, което не можа да преглътне факта, че все пак може да ни се смеят, като ни наричат партия майка или някак си по друг начин, но водещата партия в лявото, това е Българската социалистическа партия. И тя като водеща се съобразява и си носи отговорностите, но и другите партии все пак не трябва да се качат на гърба. Какво поискаха? Те не се разбраха. Дайте, разкажете ми какво поискаха. Те поискаха първо това споразумение да не е само за тези избори, да бъде основата на едно стратегическо бъдещо партньорство. Лошо ли? Нека да видим как ще мине сега това нещо, пък после ще си говорим за стратегическите партньорства. Ние в момента сме в президентски избори, ние не сме в момента в някаква друга алтернатива да говорим за правителство или за нещо, което да е по-стратегически. Второто нещо, което поискаха, беше все едно да сме равнопоставени. Да кажем, те имат съпредседател, ние имаме съпредседател. Това до някъде би могло да бъде прието. Но когато в споразумението пише и си запазвам правото, нищо, че съм коалиционен партньор с тебе, да сключвам коалиционни споразумения и с други партийни организации, с други партии и организации, без да те питам тебе, извинете, за какво става въпрос тук. Значи те бяха готови да сключат споразумение с Гергьовден. Извинете, ме, БСП и Гергьовден са двата полюса на политическия живот. Ние чак сме, полюси не са. Е, чак да полюси не сте. Да не са полюси, но са от Гергьовден имат богата коалиционна култура. Но са от двете страни на подходите за решаване на нещата в България. Ние сме за лява социална политика, те са повече за дясна либерална. Тази попара вече ядахме един път, защото трябва втори път да я преяждаме. Добре, каква е вашата прогноза на финала? Да ви попитам за изборите. Ще отиде ли на балотаж вашия кандидат? Не само, че ще отиде на балотаж. Българската социалистическа партия участва в тези избори. Не на олимпийския принцип да участваме, участваме в тези избори за победа. И не победа на партията. Победата на партията е нещо вторично. Ние сме имали и победи, и поражения. Тази победа е важна за България и за нейното бъдещо развитие, защото ако продължаваме в тази плоскост да се движиме каквато е сега, с това управление, с този президент, с този премьер, България нищо хубаво не очаква. Вие виждате, че ние деградираме се всеки ден. Благодаря ви за този разговор. Вие изчакайте съвсем кратки реклами. Следва разговор с Гроздан Караджов. Това ще бъде първото му интервю, след като загуби вътрешната битка в Реформаторския блок за кандидат-президент от Трайчо Трайков. Какво ще каже след маничко? Студиото вече е Гроздан Караджов, Реформаторски блок, Гражданска квота. Беше и кандидат за кандидат президент на реформаторите. Загуби вътрешната битка от Трайчо Трайков. Здравейте, господин Караджов. Здравейте. Разочарован ли сте от тази загуба? Не, Трайчо Трайков е достоен човек. Достоен е и като кандидат на Реформаторския блок за президент. Обаче създавата се обстановка в Реформаторския блок, т.е. тези сложни междупартийни отношения в коалицията, това беше единствения възможен компромис. Нямаше много поле за варианти. Нямаше варианти? Не, нямаше. Много. Нямаше и ние го знаехме почти от самото начало. Обаче много странни неща се случиха за мен. Лукарски, когато вие сте критикували открито, застана толкова много във ваша защита и дори нарече Трайков опозиционер. Аз като наблюдател и като човек, който е разговарял и с двама ви многократно, съм напълно убедена, че вие сте по-големи опозиционер. Как си обяснявате подкрепата на Лукарски и на СДС? Трудно ми е да дам с едно изречение обяснение. Мога да ви кажа
това, с което хора от Националния изпълнителен съвет на СДС ме убедиха в така искренността на своите намерения. Казвам накратко, ние нямаме в своите редици човек, който от 25 години, още от първите месеци на демокрацията в България, да е в средите на СДС, да е давал от себе си, в същото време да не се е забъркал в партийния живот, в партийните интриги, партийните крамоли. Затова те виждаме като човек, който би обединил ядрото както на хора от ДСБ, така и на хора от СДС, а това е много стара травма в десницата. Това ми прозвуча искрено и това ми даде и някакво основание да приема тяхната подкрепа. Добре, а според вас това, което се случи, включително и избора на Трайков, и не само това, и това е наистина нелепо в един малък блок с 23 депутати да има управляващо крило и опозиционно крило. Нали? Тези неща може да са симпатични на пръв поглед, но са всъщност дълбоко смущаващи. Та, какво ще се случи с реформаторския блок? И няма как да хвърляме на боб сега и да решиме точно какво. Вие нали си говорите помежду си, нали? Се събирате на някакви събрания и съвети? Противоречията в реформаторския блок си остават. Наистина има хора като мене, които са в опозиция. В този смисъл аз не виждам някакъв проблем да бъде наречен някой опозиционер. Аз се гордея с това, че съм в опозиция. Във време, в което можех да си седя тихо кротко на поста председател на комисия, аз го захвърлих и отидох там, където е по-трудно в момента, но там, където много по-добре чуваш проблемите на хората и всъщност можеш да заработиш много по-директно с тях. И за тези 6 месеца, които съм в опозиция, трябва да кажа, че съм с много по-изострен слух за това, което ми казват хората и търся варианти да решавам почти всяко нещо чрез законопроекти, което дойдат хора при мене. Въпросът е, смятате ли, че реформаторския блок ще продължи да съществува и след президентските избори? Кънев много уклончиво отклони въпроса ми на тема нова дясна партия, за която се говори, макар че той го е заявявал многократно. Вие какво чувате там в реформаторския блок? Има ли идея да се отдели част от този блок в една нова дясна формация? И такива идеи има още от началото на годината. Върху тях, естествено, хора се събират, говорят, но това е за момента. Нямам Плюс това съм една много малка прашинка в този процес и не съм достоверен източник на информация. Не мога да бъда особено полезен тук на любопитството. Това, което е важно, може би, за да затвориме тази кандидат президентска кампания, да се каже, че реформаторския блок запази единството си. Хубав, лош, крив или с две крила, крив, с две крила, с най-различни фракции, с какво ли не, той постигна своя компромис. От тук нататък вече аз не искам да се и връщам назад в кампанията. Каквито чувства е имало, който комуто, каквото рекал, казал, този защитил, онзи друг наложил вето, трети. Всички тези чувства да ги оставим зад гърба си и да се съсредоточим върху кампанията. Който иска да работи, да работи. А на който му се приказва, ако може за 2 месеца да замълчи, след това ще има време за анализи, ще има време за политиката, така или иначе. А вие вярвате, че реформаторския блок в момента ще заработи единно за кандидатурата на Трайчо Трайков? Така ли ви изглежда нещата? Аз призовавам да се случи това нещо. А как ги усещате нещата? И усещам ги като всяко нещо в реформаторския блок, че ще върват трудно. Трудно ще вървят. Добре, обаче. Сега искам както върви целият блок. Както върви от самото начало, да. Добре, обаче още една тема, за която говорихме с господин Ерменков преди мъничко. Става дума за това, вие усещате ли, че БСП и ГЕРБ искат да ударят реформаторския блок с идеята да се отърват от вашето коалиционно партньорство и в някакъв момент, в крайна сметка, да си направят своя коалиция? Сега това, кое е във връзка с тези няколко случая, които областният управител, кмета на Перущица, днес има някаква публикация в сайта Биво за Бургас. Нека да бъдем съвсем открити. Да, съвсем открити. Винаги сте били. Ще ви повторя позицията си от преди 3 години, която не съм забравил. Когато се основаваше реформаторски блок, казахме така. За подозрения, за съмнения, там където има данни, достатъчно данни,
длъжностните лица, т.е. тези публични фигури, на които ние сме дали не просто доверието си, а парите си да ни управляват, трябва да има много сериозен контрол, много свиреп контрол и трябва да се предприемат всички необходими мерки, там където се установи, че има извършено престъпление, да бъдем абсолютно безкомпромисни, без каквито и да е партийни чадъри. И като казвам това, това важи и за случая в София, и за случая в Перущица, но, и тук е голямото но, не ми се струва, че този аршин е еднакъв. Сега, когато става дума за, така да се каже, хора свързани с реформаторския блок или директно от реформаторския блок, и за други случаи, съвсем скорошни, хващат шефа на гранична полиция, че е подписал договор с трафикант на хора да превозва бежанци. След което го уволняват, няма прокурор, няма ДАНС, няма белезници, няма разследване, някаква проверка върви, но междувременно той е повишен в дирекция миграция. Ако така ви изглежда, че горе-долу са реципрочни тия неща, имаше подобен случай с шефа на РДВР в Благоевград. Арестува човек, български гражданин. Да, верно, напил се една вечер, изговорил някакви глупости в Симитли. Пълно с такива пияници, за което, които престояват такива го, неща. Да, арестували. Що? Защото казал за премиера. Мине един и същи аршина. Когато става дума за ГЕРБ, много мъничък аршин. А когато става дума за реформаторите, по-наедричко се. Въпреки това, ние сме принципни. Никакви партийни чадъри, когато е висока длъжност и позиция на онзи, който е разследван, абсолютно да се отстрани от поста си, но ако бъде намерен за невинен, да бъде реабилитиран. Защото това изисква справедливостта. Добре, вие какво си говорите вътре във връзка с вътре в блока, във връзка с оставката на областния управител? Смятате ли, че това е негова вина и че той заслужено понесе тази оставка? Заслужено беше отстранен. Няма значение какво си говориме. Моята позиция по този въпрос е ясна. Не е трябвало да се извършва това. Действие очевидно, че няколко областни управители подред са... Далаверата се търкаля много отдавна. Търкаляло и аз като слушах страхотна далавера си. Ако е трябвало да се действа, трябваше първо да се обяви, да се каже на публиката, на цялото общество. Има такъв проблем и аз съм притиснат и от закона, и от процедурите да разписвам, но морала ми не ми го позволява. Защото накрая може да се окаже, че всичко е законно. Обаче аз нямаше да подпиша това нещо. Така че като ме питате, казвам ви моето мнение. Не е добре тая работа. Не е това, което обещахме преди 3 години. Не са прави така да действат моите колеги. За случая с Перущица вече, доколкото разбирам, има обвинение, така че каквото и да коментираме, то е излишно. Надявам се, че съда ще от тук нататък, т.е. обвинението ще бъде внесено и съда ще се произнесе. Ние вече нямаме думата. Добре, а смятате ли, че изобщо битката с корупцията е до някъде успешна? Аз знам, че няма как навсякъде и цялата да е успешна. Изобщо не е успешна. Защо? Това е първият кмет, който тръгва. И сега да ви кажа, малко и тук ми е съмнител на цялата работа. Сигурно 90% от кметовете, 80% от кметовете в страната са на ГЕРБ. Ние я имаме 2 или 3% от кметове. Точно наш кмет да хванат, като казвам, наш смисъл от реформаторския блок. Те го познавам. Човека не иска ми да го защитавам. Каквото е направил, той трябва да си носи последиците. Но все пак, нека да останем бдителни към този въпрос. Точно 2 месеца преди изборите, дали пък това не е и политическа саморазправа. Добре, а между другото стане ясно, че много силно ще бъдат редуцирани еврофондовете, да не кажа намалени. Как мислите, че това не, ще се... Не, тази новина не се потвърди, ако сте проследили внимателно. Аз съм проследила внимателно. Въпросът е, че по принцип намаляват парите, по принцип намалява притока на еврофондова у нас. А, вижте сега. Как ще се справи икономиката ни, която в момента стана ясно, че върви? След 4 години те ще спрат. И какво ще прави нашата икономика, според вас? Това е проблем изцяло в градината на управляващите. Най-добре е да ги извикате и всъщност да им го зададете този въпрос, като аз ще ви дам и допълнително пояснение. Еврофондовете можеха да се използват по страхотен начин за развитие на икономиката.
освен дето се разви далаверата в страната, освен дето се разви инфраструктурата, която обаче от следващия ден започва да струва пари, защото като построите една магистрала, нейната поддръжка, нейното закърпване, нейното управяне, нейното при зимни условия поддържане струва 5-6 пъти повече от нормалния път. Значи ние полагаме инфраструктурата, но от следващия ден започваме година по година да плащаме и за няколко години ние ще трябва да платим още един път тази магистрала. То така си върви инфраструктурата. Следователно това нещо ще продължи да източва икономиката. Все повече данъци ще отиват в тази посока, все повече такси. Затова питат защо се дигат пътните такси, защо винетките и така нататък. Ето за това. Защото най-лесно е да се прави инфраструктура, да се показва тая инфраструктура. Ето, погледнете, чудни магистрали, чудни жп линии, чудни градинки. Ама те са ни нужни, оставете градинките, но магистралите просто са ни нужни, господин Караджов. Няма такава европейска страна с такава лоша инфраструктура, нали? Така, има ли страна с добра инфраструктура, па да няма икономика? Значи, когато подхождате държавнически, а не като политик, който си търси рейтинг, защото като правиш магистрали тия неща, рейтинга на ГЕРБ расте. Естествено, че ще расте. С чужда пита, помен се прави. Когато обаче трябва да стимулираш икономиката и не го правиш, защото там много по-трудно се възвръщат средства, а ние трябваше да развиеме икономиката. Икономиката връща данъци, тези данъци се разпределят след това в инфраструктура. Колкото ти връща икономиката, толкова строиш. А не сега има от Европейския съюз строиме, а утре какво ще правим? Няма я икономиката. И след 4 години няма да има. А след 2 години идва първата възможна криза. И първата възможна криза са пенсиите. Трябва да започне да се плащат пенсиите на новоосигурените лица. И ги няма. Финално изречение. Парите ги няма. Парите ги няма. Виждате две кризи след 2 и след 4 години. Държавата не отива на добре. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре!